Транспорт. Тук се намираме на Кухлобица. Ще караме по новата линия 139 с новия автобус МАН NL283. Ще снимам и на Неоплана. Наш гост тук е Dragon Master. И къде си сега? Кухлобица, нали ти казах? Ма, линията не тръгва там, тя тръгва от другаде. 139, аз ще снимам на 139, тя ходи на Кухлобица и после на комбинат. Аз сега ще карам към комбинат. Аз сега ще си изпринта билетче. Нека си пусна звука. Трябва да си на... Така. Само трябва да си наглася навигация. Да, метрото е грама, ама аз ще взема по-бързо. И идваш. Идваш ли? Идвам! Спазвам си навигацията просто. Еко, Да! идваш ли? Идвам! Идваш ли? Идвам! Окей. Спазвам си това! Гледай, искаш ли да си споделя екрана? Добре, сподели си. Аз тук те чакам с билече. Аз съм на Райне Кулме! Той ще ме пъти, клик. О, мале! По навигацията, извинявай. Не знам дали ще успея да мина покрай Блахония. Ако искаш, отиди на комбинат. Окей, ще си взема автобус. Изпрати ли ми го вече? А? Окей. Снимам. Супер! Да. Не ти говоря. Окей. На мен много ми хареса автобуса. Кое е в очакване? А? Ей, тук е най-тясното обращало. Това дори не знам дали е обращало. Но е много тясно. Ти къде си? На мишчоно обскривно звание. Как си там, нали си на комбинат? Аз още не съм на комбинат, сега съм на спирката Мишчонов скризнование. Изтървах светофара. Айде, голяма работа. Планах го толкова на време. Тако преди да светне зелено. Наближавам!
Аз съм на комбинат. Аз вече също съм на комбинат. Чакай, че тук има някакъв идиот, дет ми свири. Това съм аз. Али ще ме блъскаш? Ох, извинявай. Я да видя с колко време снимаме. 5 минути. Нека да видим дали ще продължа към кукулица. Сядай! Едно си. 139. Да, тя е новата линия, мисля, че. О, мале! Как съм се ударил? Явно къпа ще се получи 10 минути. Идваш ли? Къде? Аз сега не тръгна. Мишчонов ПКП. Зелено, трябва да го хвана. Сега сме на Жуири. Не на Жуири. Това не е Жуири. Това е Миш... За къде? Да, това е Жуири. Тази спирка тук е Мишчонов скринослание. Това да. Идваш ли? Карам! Сега съм на Жуири. Ти пропусна спирката. Стой тук за малко. Няма време, видеото ми ще стане дълго. Добре, карай малко по-бавно. Защо? За малко почивка да си направиш, че ти доста дълго караш. Песа! Защо не ми работи клавиатурата? Не ми работи... Аз бипна. Ето тук направи почивка да си взема кафе. После! На последната спирка има кафе машин. Тук ще е по-глубоко. Изчакай тук. Ще си изтърва светофара, бе! Изчакай тук. Така, на къде тръгна? Аре, качвай се по-бързо, че ще ми разлавиш клипа. Сега продължаваме нататък. Къде си? Тука... Виж къде си. Ти си в автобуса ми, буквално. Там е спаун. Не, един червен. Това е мой автобус. О, мале! О, мале! Не, един червен. Ще паузирам за малко клипа. Извинете тук хора, по грешка пропуснах спирката. Излязах от автобус и то после продължи. Иначе продължава сега към Хловица. И аз минавам през... Знаеш къде е Котовица? Знам! Аз сега карам този маршрут. Добре, отиди на трамвайното депо. Защо аз си спазвам маршрута? Знам, просто... През Райне Гул не трябва да се замине, за да можеш да стигнеш до Куховица. Окей. Значи... Тук стой. Тук ли е последната спирка? Не, това е Райне Гул, не! То също тук.
съм към Кухлобица, не към Райни Клуне. Вече не сме там. Това пак е Райни Клуне, но е в трамвая. Тук. Не, това е обратното. Тук е Готловица. Какво? Стой тук. Сега червен светофар, като стане зелен. Ама стой тук, не тръгвай. Защо? Какво правиш? Ще ми развалиш клипа, моля те! Паузирай ви YouTube. Айде, продължавам нататък. Не, знаеш ли, отиди на трамвайното депо и после ходи към тези мостовете на влака. Чакай! 139. Един малък слари с рубиносмица и още един тук. Да, Готловица. Та игра ми хареса много. Радвам се. Сега тук на последната спирка стои малко повече време. Да, ние тук ще приключваме видеото. Ама, не, дай първо да се разходим и после да приключиш видеото. Да, като спра, разбира се. Не го приключвай още след малко. Сега вече. Не още. Абе, ще се развали така, бе! Приключвам го! Абе, нищо няма да се развали, не го спирай. Ох, боже, защо? Изчакай малко. Да искаш да застанем някъде да го завършим ли? Да, ела. Сега ще завършим видеото някъде другаде. Но трябва да е пред автобуса, аз все пак снимах на автобуса! Да, знам, спокойно. Ще застанем на едно много хубаво място. Така няма ми се получи видеото! Абе, че ти се получи. О, боже. Добре, каквото кажеш. Ако не ми се получи клипа, не знам вече. Тук. Тук на улицата да го завършиме. Да. Боже! Искам пред автобуса! Окей. Ти идваш ли вече? Добре. Айде просто пред автобуса. Аз стоям пред автобуса да си завършвам клипа. Тук този Соларис ми хареса много. Той има звук на тролей. Той има звук на тролей, този Соларис. Сега отивам да се завършвам клипа пред автобуса, ако искаш ела до мене. Аз ще карам. Ей тука. Застани тука зад автобуса. Това беше видеото, хора, надявам се ви е харесал. Зад автобуса! Тук до мен е вдясно. Там ли? Не, където съм аз. Нали каза зад автобуса? Тука, така също. Ти си сега съм към гръб. Тука ли? Така заставаш, гледай. Така. Не с гръб. Обърни. Така до мене, както съм аз. Това беше видеото, хора. Надявам се ви е харесал. Ако е така, поставете по един лайк, абонирайте се и от мен, хора. Чао!